Така, добър вечер, професор Христов. Здравейте. То много получих, не знам колко писма от зрители, които искат да ви питат и с моите въпроси, то ще трябва да говорим цял ден, сигурно. Но да започнем. Понеже стана дума за новия световен ред, който се явно се гласи, ще намери ли България място в този нов световен ред или той ще задуши? Тя място ще намери, въпросът е в по-качество. Дали ще бъде в качеството си на субект или на обект на живота си. Общо взето, като гледам настроенията, както винаги, майката обект. Освен ако не докажем противното, с радост бих желал да бъда опроверган. Ами, правителството няма да е в състояние да го опровергае. Не, стига с това правителство. Населението стига да се оправдало с правителството, с капитализъм, социализъм и 4-те годишни времена. Сега някой друг ме е крив. Накалпава ракета, космоса му пречи, нали знаете? Да. Но не работа иска гръбнак, иска смелост, човешка най-вече. Иска и акъл, между другото, освен всичко останало. Ако ги имаме всичките тези неща в някаква комбинация, можем нещо да направим, защото приказката, че от нас нищо не зависи, е другото извинение на страхливеца. Неволята учи. Точно така. Ще ни докара ли до там? Може, но аз не изповядам и тая поговорка на нашите комши и турците на българина, да му има втория къл, дето му идва след това. А да се водим от първия вече. Ние рядко сме се водили, но успешно. Да, аз за сметка на това си мисля, че трябва да сложим друг девиз на Народното събрание на фронтона. Не да бъде Съединението прави силата, а кога мислихме, кога стана. Да. Да. Това след всеки избор е актуално. Да. Вижте ли някаква възможност България да в новия световен ред и при спускането на новата желязна завеса да бъде някакъв, да играе ролята на един мост между Русия и Запада? Не. Трябва да си говорим честно. Тия работи... Защо? Никой не иска, руснаците не искат, Запада не иска или ние не сме в състояние? Господин Василев, ако трябва да говорим сериозно, ние не сме фактор за нищо, за да бъдем какъвто и да било мост, посредник или каквото и да било. Те, когато големите имат нужда от директен контакт, ще си го намерите без нас. Това първо. Второ, до нас има поне една сила, пак тая същата Турция, която играе много по-сериозна роля в това отношение. Тя вече предложи и реализира посредническите си услуги. Апропо, най-големите бенефициенти от създалата се в момента ситуация са Китай и Турция. Китай в глобален план, Турция в регионален план, тъй като Китай ще, както се казва, ще инкасира големи икономически ползи от, както вие казахте, желязната завеса. А Турция ще реализира такива икономически, политически и всякакви други ползи в локален мащаб. Това, на което ние присъстваме, в което участваме, то не предстои. Ние вече сме в този процес. Той е мащабен, грандиозен. Даже не си даваме сметка за неговата дълбочина. Той е, че всъщност 30-годишният свят, на който ние присъствахме след падането на оная, това противно клише, Берлинската стена и оная завеса, е, че всъщност ние присъстваме на мъчителното раждане на съвършено друг нов световен ред. А както го е доказала историята, винаги това става през война. Дали е стига тази война или не е достатъчно? Не мога да кажа, но това, което се случва в Украина, е просто много малък елемент от една много по-сериозна верига. Става въпрос за оспорване на доминитета и върховенството на Съединените щати в международен мащаб, което те установиха преди 30 години. Хвърлянето на ръкавицата дойде от Русия, но зад нея се е наредила една сериозна поредица от държави. Тук слагам и Китай, слагам и Индия в една значителна степен. Доста амбивалентно поведение на Латинска Америка, най-вече на Бразилия и частично на Аржентина, ясно показва, че има твърде много недоволни с ресурси обаче. Не само човешки, но и икономически и военни вече, които не желаят да участват в сега съществуващо разделение на труда, което се изразява в това да бъдат бенефициенти на златния милиард. Новооткрити документи показват, че ако руснаците не бяха навлезли на 25 февруари, това е щело да направи Украина малко по-късно. Публична тайна е, че Украина беше създадена за да взриви Русия. Това не стана в последните 8 години, както се твърди. Т.е. след преврата от 2014 в Киев. Украина беше създадена като такъв проект още преди 30 години. Тие дни излезе едно изключително емблематично, би казал, пророческо интервю на Собчак, тогашния кмет на Санкт-Петербург, който директно каза, че Украина, това е 1991 година, прави всичко необходимо
да създаде огромна 400 000 армия, като използва всички активи на съветската армия, които са на територията на Украина, и включително прави отчаяни опити, за да задържи ядрените активи на Съветския съюз, разположени на украинската, тогава украинска територия, на украинската Съветска социалистическа република. И Собчак задава едва ли не риторичния въпрос. Срещу кого са готови да воюват те? И второто нещо, което също ми направи много силно впечатление, той каза, че съществуват, повтарям това преди повече от 30 години, удивителна симбиоза в интересите между западноукраинските националисти, тогава си още маргинали в Западна Украина, за така наречените западенци в Галичина, и постсъветската комунистическа номенклатура на Украина. Те сплеснаха ръце и се прегърнаха, защото откриха, че имат общ интерес. Едните да крадат, а другите да легитимират краденето със създаването на украински национализъм, който безспорно се създава само единствено на антируска основа, но всичките тези процеси се използваха от геополитическия хегемон, за да може да бъде създадено от Украина оръжие, което да бъде насочено срещу Русия, да не може те никога повече да стане. И сега в момента присъстваме на последния акт на драмата. Как оценявате тези разработки, които са в биологичните лаборатории, които са поръчени от Съединените щати? Готвила ли се е биологична война? Биологични оръжия? Факт е, че Америка не каза гък по въпрос. С изключение на онова дадено под клетва изявление на Виктория Нюланд пред Сената, ясно показва, че там нещата са, да се повторя още един път, зловещи. Такива лаборатории има в цялата периферия на постсъветското пространство, не само в Украина. Ясно е било, че тези лаборатории не са създадени с цел научни експерименти. Тоест, такива експерименти са правени, но те са били с очевидна цел. Ясно е, че това е просто зловещ елемент от колода, от средства, които трябва да бъдат насочени към това, защото Русия да не може да по никакъв начин да се възстанови и да заяви своите геополитически претенции. Не знам дали знаете, но в доктрината на Съединените щати Русия и Китай са записани като ревизионисти. Превеждам на прост български език. Тяхната огромна вина е в това, че видите ли, те искали да ревизират съществуващия световен ред и правилата, разбирате, превеждам от птичи език на политиците, те искат да вземат нашето място. Това е недопустимо и следователно, те са врагове, следователно, цялото прогресивно човечество трябва да насочено срещу тях. Така ли Бяло наричаше Съветския съюз? Точно така. Така че ревизионисти, но винаги когато стария хегемон си отива, новите още не са стъпили в правата си, това е най-драматичната, най-вълнуващата, но и най-опасната част от световната история. Пак повтарям, във всичките случаи, когато до сега се е получавал такъв тип, да се изразя на неакадемичен език, стръскване на силите, така да се каже, това е ставало през война. За първи път ситуацията се изразява това, че ние имаме не биполярен, както беше преди 45-50 години, а поне триполярен свят, поне казвам триполярен свят, и всеки един от върховете на този условен триъгълник разполага с огромни ядрени ресурси. Съчетано с някакъв такъв менталитет, който гледам, че се пръска, така да се каже, през контролираните средства за масова информация, че няма нищо страшно в един контролиран тактически ядрен конфликт, явно ни готват за нещо, което косите ми настръхват. Смятате ли, че има опасност тези биолаборатории да бъдат изнесени от Украина в България? Да са изнесени вече от Украина, доколкото знам. Или са процедура. Но дали ще дойдат тук? Не знам, не мога да ви кажа. Но това, което ме притеснява, е, че се допуска като работещ вариант използване на тактическо ядрено оръжие за разрешаването на стратегически цели. Има много въпроси от зрители. Наш зрител Владимир Коцелов пита, той се страхува, че България също ще стане театър на военни действия, и пита, в коя държава е най-добре да се емигрира? С такъв акъл не си заслужаваме държавата. Щом ще емигрираме, по-добре да не имаме каквито да било претенции. Как се управлява и що се управлява. 3 милиона избягаха от тази страна, вместо да я защитават. Тези те ли се готвят? Очевидно, това е някаква вълна, която сега се разнася. Кой може да има интерес? Този, който иска да превърне България в територия без народ? Разбира се, да, точно така. Наместо да ведеш битка за страната си, ти питаш къде да бягаш. Не е достойно. Има ли индикации за отваряне на втори фронт на войната Съединените щати и Русия в Близкия изток? Там не, обаче
има индикации за отваряне или опити за индикации за отваряне на втори фронт в Кавказ. Знаете за последните директни военни сблъсъци в Карабах между Азербайджан и Армения. По-скоро тук виждам обаче ръката на мъгливия Албион, а не толкова на щатите в случая. Но няма никакво значение. В случая мисля, че се прави поне опити да бъде подпален Кавказ, за да бъде най-малкото раздвоено вниманието на Русия. Ако си спомняте, преди това имаше такъв опит с Казахстан, за да се отклони вниманието от случващото се в Украина в контекста на откритите документи за готвено нападение срещу Донбас. Дали няма опасност такова на такива опити да бъдат направени и спрямо Турция, тъй като след като Украина отпада от списъка на държавите плацдарм за война срещу Русия, единствената с реален потенциал, която може да бъде използвана в тая насока, е Турция. Възможно, но това трябва да мине през смяна на режима в Турция. Директно казвам, смяната на Ердоган. Тъй като каквито и грехове да му слагаме, Ердоган е човек с историческа мисия, който более за страната си. И последното нещо, което има нужда Турция, е да се намеси, как използваме старата българо-турска поговорка, когато атовите се ритат, магаретата теглят. Въпреки че турското магаре е доста охранено, но все пак е в раздела на магаретата, не на атовете. И турците си дават сметка всичко това. Както виждате, даваха доста анонси на Украина, включително даваха и въоръжение, почутите байрактари и така нататък, но Турция не посмя да влезе в украинския конфликт. Нещо повече. Въпреки опитите да бъде използвана Турция като пушно месо, турския аскер да бъде пращан под някои форми в Украина, тъй като в разделението на труда в НАТО, на Турция това е целта, това е предназначението. Да участва като пушно месо. Турският лице дава ясно сметка за това и той е изключително предпазлив. Така че на този етап не виждам такива възможности. Зрителя Димитров пита, стреми ли се Русия да предизвика голяма икономическа криза с цел сриване на Европа и Съединените щати? Русия, той изразява и едно предвиждане, Русия също ще се срине, но изправенето и след това е сигурно, докато за Европа и Съединените щати е малко вероятно. Как се казваше? Съобщението за моята смърт е леко преувеличено, казваше Марк Твен. Нищо от това няма да се случи, но това, което се вижда е, че Европа се самоубива. Разбира се, това е в средносрочен интерес на Съединените щати. Европа, това, което ние разбираме под Европа, цялостното и поведение е против нейните икономически интереси. Цялата конфронтация с Русия е против нейните политически и икономически интереси, но това е съвпада много добре с интересите на щатите в този регион. По този начин поведението на Европа всъщност, прикрито с лозунгите за евроатлантическо единство, устрояване на силите на демокрацията срещу силите на злото и тъмнината, имат предвид Кремъл, всичките тези случаи всъщност резултата е, че Европа ще престане да бъде какъвто да било геополитически фактор, не че някой е била. Да не говоря, че приказките, че руските доставки можело да бъдат заменени в оперативен порядък, говоря енергийни доставки, всеки специалист знае, че това е нереално, поне в близките 2-3 години. Да не говорим, че тук не опира до енергийни доставки, тук опира до цялата линия, така да се каже, от артикули, в които енергийната съставляваща влиза. Съобщавам, 60% от торовете с произход от Русия. Там има енергийната съставка на газа и на нефта. Огромна част от... Това означава, това веднага се калкулира в храните. Тоест, ние ще имаме не просто енергийна, ние ще имаме продоволствена криза. Съобщавам пак, Русия, Украина и Казахстан общо контролират някъде около 50% от зърнените доставки в експорт в света. Малко по-малко. Това означава огромни страни с огромно население, като Египет, да речем, изцяло зависят от експорта, който се осъществява от Русия, Украина и Казахстан. Такъв експорт, очевидно, тази година няма да има и ще бъде в занижени размери. Поради тази причина, това ще означава по пътя на доминото серия от социални, огромни социални трусове в Северна Африка, в Близки изток, поредни, не дай си Боже, вълни от бежанци, които ни засягат пряко. Тоест ще има концентричен удар по две направления. По-украинското и по-близко-источното, което ще рефлектира и България.
Вече има съобщение, че поради липса на фуражи в Европа, големите фермери започват да обмислят масово клане на животни. Няма да има с какво да ги изхранят тази година. Има такива анонси. Тепърва ще присъстваме нещо такова. Аз имам чувство, че това е съзнателно моделирана криза. Е, толкова ли са обезумели европейците? Съзнателно, не толкова европейците, по-скоро фактори, които стоят над Европа. Това е съзнателно моделирана криза. Ако си спомните, един от реалните, зловещи би казал, ефекти на COVID-истерията, беше разкъсването на така да се каже, веригите на доставки на транспорт и на стоки. Тоест, зануляване на нещо известно като глобализация, което имаше наистина глобален обсек. Света е подготвен при това съзнателно към създаването на няколко големи макрорегиона, които да се движат на принципите на автаркията. Значи макрорегион, който трябва да има не по-малко 300 милиона население, т.е. да бъде икономически обосновано съществуването му на базата на вътрешен пазар. Автаркия, защото ще има минимални икономически връзки между регионите. Автаркия, защото всеки един от регионите ще има собствена енергийна, демографска, политическа, военна съставляваща и по всяка вероятност собствена валута. Това нещо го имаше в много сериозни доклади, още преди повече от 15 години, но голяма част от това, което се самонарекло като експерти, смяташе, че това е от теорията на конспирацията. Нали? Като нямате аргументи, където това е теория на конспирацията. Това вече е наход, това вече се осъществява. Вижда се, че общо взето се създават два полюса. Геополитически и икономически. Един е около Северна Америка, т.е. разбирате Съединените щати и техните сателити. И втория около Китай. Китай, който в комбинация с Русия, той засмуква Русия икономически. Руски лици дават сметка на всичко това, но на този етап очевидно играта е по-сложна. Към него вероятно ще влезе и голяма част от това, което е структурирано в Централна Азия, бившите съветски републики, плюс Иран. Амбивалентно отношение на арабските монархии, изключително интересно това отношение. Саудитска Арабия води преговори за доставки на петрол в юани. Тоест, това означава поставяне под въпрос на ролята на долара като световна резервна валута. А той се базира основно на това, че основните енергийни ресурси, нефт и газ, се търгуват в долари. На следващото място, очевидно е, че към тази група ще се направи опит да бъде вкарана част от Югоизточна Азия. Имайте предвид Виетнам, Лаос, Камбоджа, вероятно Тайланд. И не на последно място, голямото въпросително, ако към него се по някаква форма се присъедини Индия, тогава нещата означават, че вече ние имаме съвършено друга геополитическа структура на света. Съвършено различна. Силова, икономическа, политическа, военна. Всичко зависи от това как Русия ще се представи в Украина, как ще завърши войната, какъв ще бъде военният успех на Русия там. И ако този успех се реализира, то тогава нас ни чака серия от трусове буквално в световен мащаб. Виждам, че Американският конгрес подготвя Китай да влезе в Тайван, като е щял да излиза, или ако не е издал вече с резолюция, че Тайван не е част от Китай. Вие знаете, че до сега Америка имаше амбивалентно отношение по въпроса. Тоест, американският естаблишмент прави всичко необходимо, за да вкара Китай в един лагер с Русия. Ревизионистите, както ги наричат. Не виждам по-късогледа по политика от тази. Аз сега препочитам книгата на Хенри Кисинджер за международния рефлексии към международния световен ред от 2014 година, която е издадена. И той там излишно в раздела за Азия и за Китай казва, че най-голямата грешка, която може да бъде направена, е да се опитваш да елиминираш очертаващи се геополитически алтернативи в лицето на Китай и на Русия, като ги унижаваш и се опитваш да ги мачкаш. Много по-умната, хитрата политика на Америка, казва той, е да ги интегрираш в собствената си мрежа. Такъв процес имаше, той беше през 90-те години, до началото на 2000-те години, но след това очевидно западните елити бяха толкова заслепени в своето всесилие, съчетано с високомерие и арогантност, че загубиха здравото чувство за реалност. Сега ще трябва да се приземяват по трудния начин. Защо Европа действа по този начин? Тя като че ли върви като слепец в тъмен тунел? Господин Василев, вие добре знаете, че няма такова нещо като Европа. Европа не е субект на нищо. Европа няма собствена геополитическа физиономия, няма собствена субектност, няма собствени ресурси, различни от тези на техния ментор щатите. Европа приключи като геополитически проект на 9 май 1945 година с разгрома на Германия. Последната голяма европейска сила, която си постави за задача и заяви световни претенции.
подплатени със собствен военен и икономически ресурс. След това Европа беше 45 години разделена на два протектората, съветски и американски. А след това, след като едностранното оттегляне на Съветския съюз от глобалния сблъсък, това, което наричаме Европейски съюз, беше всъщност експанзията на Америка през техните проксита европейски в Източна Европа. Експлоатацията и смукването на Източна Европа и бившия Съветски съюз отложи тежките системни кризи, с които западния свят така не че се сблъска, с 30-40 години. И смукването на тези страни, ликвидирането на техните икономически и всякакви други потенциали, ликвидирането на алтернативен икономически и военно-стратегически център, какъвто беше този около Съветския съюз, им даде, така се каже, втори дъх. Но ресурсът беше изсмукан и ние отново се намираме в ситуацията, която или ти трябва да срутиш съответно своите геополитически противници, или трябва да загинеш. Виждам, че американският елит се е насочил към троен удар. Елиминирането на Русия, елиминирането на Китай, като за тази база Европа ще служи като суровинна база и технологична база на Америка. Ние сме на ход и го виждаме. Значи, с Европа може да видим много интересно в сряда, когато трябва да реши как ще купува руския газ. Да. Дали ще плати в рубли, дали ще приеме изискването, или ще откаже. Ще има сценка, че те не искат, че те са горди и независими и няма да вземат тоталитарните рубли на кремлското джудже. И предполагам, че тази сценка ще се разиграва вътре в рамките на лятото и някъде в началото на есента ще има друга песен. Да сме живи да видим. Ще мине ли това през смяна на елитите в Европа? Според мен би трябвало, защото в противен случай, както ви казах, това не е само енергиен проблем. Това е проблем на цялата икономика на Европа. И тук не опира само до това. Тези доставки на Русия не могат да бъдат заменени с нищо. Това го заяви емира на Катар и министър на нефтената и газовата промишленост на германския министър на енергетиката, който отиде там, за да договаря алтернативни доставки на газ с миналата седмица. Никой не може да елиминира мястото на Русия в световния газов енергиен пазар. На следващото място това означава, че Европа, тъй като няма да е в състояние да намери собствени алтернативни източници, а американските такива са крайно недостатъчни. Говоря са за около 15 милиарда, ако не се лъжа, кубически метра, така начиния low pressure газ, който обаче в никакъв случай не може да замени огромните доставки, които се съществуват по руското направление. Те не могат да бъдат заменени или поне частично компенсирани с газ от Алжир, да речем, както някои хора говорят, или пък с разработването на нови находища, а да не говоря, че създаването на нова инфраструктура ще отнеме между 2 и 3 години минимум при максимална концентрация на сили и средства, т.е. създаването на газови терминали. Това е абсурд. Поради тази причина, очевидно е, че европейският елит, този, който беше създаден в последните, особено 30-40 години, няма капацитета икономически, политически, човешки и интелектуалния да разбере в разгара на какви тектонични процеси ние се намираме. Те си мислят, че това е някакво дребно опущение, което се случва тук вътре в рамките на няколко месеца, че тук става въпрос за временно отклонение от щастливия либерален рай и нормата, която беше заложена преди 30 години. Те не си дават сметка, че онзи свят, на който те са продукти, е приключил и че пред нас се създава съвършено нов свят, на който има съвършено друга физиономия и в който техният икономически, политически и ментален, ако щете, комфорт е свършено завинаги. Но тъй като капитализма през последните повече от 50 години, модела, който беше създан за Втората световна война, беше капитализма на, говоря, в Европа и в Северна Америка, той се базираше на масовия пазар, който гарантираше масова печалба, той създаде без да иска, или поне това не беше калкулирано, за да имате масов пазар, вие трябва да имате едно потребителско същество, което да има всичко друго, само не да има гръбнак, собствена воля и, бих казал, социален активитет. Създадаха едни, директно ще го нарека, потребителски бройлери, допълнително обработени от пропагандата на джендър и всичко там останало, не искам даже да коментирам, в резултат на което тези хора, които гарантираха така нареченото създаването на потребителския човек, всъщност имаше за резултат, че създавахте човек, който не е в състояние да издържи на каквито да било кризи,
който има изключително ниско ниво на търпимост към какъвто и да било стрес, който не е в състояние да се мобилизира срещу каквото и да било извън неговия комфорт. Както се казваше от тук от време на скоба, питали швейцарците по време на Втората световна война. Как беше по време на Втората световна война? Каза, беше много тежко. Два дена нямаше шоколад. Такъв човешки типаж в момента преобладава в Европа. С такива хора втори под Сталинград те няма да стигнат. Рисуваме една картина, драги зрители, която може малко така да упоменем на един диалог между песимиста и оптимиста. Нали, песимиста, в който казва, оптимиста казва, не може да бъде по-лошо от това, по-лошо не може да стане. Песимиста казва, може, може. Господин Василев, аз много пъти съм бил обвиняван в това, че едва ли не моите анализи били песимистични и така нататък. Не, те са продукт на знание. Аз не смятам, че работа на един анализатор, подчертавам анализатор, а не демагог, е да глади потребителската публика по главичката и да им съобщава, че няма страшно. Лошото ще мине и на вас ще се осигури същото от това, което беше вчера и онзи ден. Работа на сериозния анализ да бъде сериозен и да се базира действително на познание. Проблемът е, че особено в последните 30 години в оборот ляха генерации и в Европа, в Северна Америка и в нашия затънтен край, които не са прочели една книга и които нямат елементарна представа за света. Следователно, те искат, не се интересуват от това какво реално е или ще бъде, а да ним се съобщават лоши вести, които ще нарушат техния комфорт. Този тип менталност няма да ви доведе добро в нито едно отношение. Но като че ли в нашия народ има много повече здрав разум, защото поне от въпросите, които изпращат към нас, от разговорите, които имаме, личи много по-трезва преценка за състоянието на нещата, за обстановката в света, отколкото в този елит, който смята да ни управлява. Така е, защото, ние 30 години всъщност сме обект на унищожение. Дали интензивно или приспивно, това няма никакво значение. И хората не е нужно да са чели кантефикта, за да им е ясно, че всъщност те се намират в състояние на такова унищожение. Тоест, че те се намират в състояние на война. Разбира се, то не е формулирано по този начин, но поведението на населението именно такова, че то трябва или да се спасява, давам анонс към първи въпрос, който ми беше зададен, или то да вземе някаква форма на кръгова отбрана. Нищо такова няма в средноевропейския потребител, който даже не си дава сметка какво се случи в света, в който живее. Пак казвам, ще го научат по трудния начин. Значи, може би българина още не е изгубил тези си рефлекси и инстинкта си за самосъхранение до такава степен, че да не може да види това, което го очаква европееца. Според мен не може да го види. Но тук все още има известни остатъци от нашите инстинкти, които, да се надяваме, драги зрители, че могат да ни спасят и ще ни дадат възможност да излезем от тая каша тиня, която заплашва да ни залее. Благодаря на професор Христов за това изключително интересно интервю.